Рованиеми, малкото финландско граче в Лапландия, привлича всяка година хиляди туристи, въпреки дългата полярна нощ и неспирен сняг. Улиците му греят с празнични светлини, а хората трескаво се подготвят за наближаващите коледни празници. Разположен на място, където две големи реки сливат водите си, градът е заобиколен от гъсти гори. Тази сурова страна на мраз и лед е домът на бялата мечка. Безспорен господар на тези северни земи, достолепието й се излъчва от всяка нейна стъпка. Но несъмнено най-известният обитател на лапландската земя е гордия северен елен, най-верният помощник на дядо Коледа. За разлика от широко разпространената представа за шейната му, теглена от няколко елена, всъщност само един изпълнява тази отговорна задача. Само на няколко километра от Рованиеми се намира селцето и главния пощенски офис на дядо Коледа. Коледният му дух витае навсякъде, изпълвайки сърцата с празнично настроение. Уникалното пощенско клеймо удостоверява, че всяко пуснато писмо е изпратено именно от тук. Невероятно как, но в този офис милиони писма се получават от всички точки на света. Децата изпращат своите коледни желания и получават отговори, изпратени от неуморните и усмихнати елфи. Почти невидима от падналия сняг, широка бяла линия бележи мястото, където преминава полярния кръг. Точно там се издига къщичката на добрия старец. А пред нея с радостни викове десетки дечица играят и се веселят. Навалелият сняг грижливо се събира и оформя в стръмни парзелки, по които малките палавници не спират да се спускат. По традиция всяка година малкото площадче пред нея бива празнично пременено и се изпълва с хора от цял свят. Те са дошли да видят тържественото запалване на коледната елха и да чуят как самия дядо Коледа открива коледния сезон и пожелава на всички присъстващи здраве и щастие. Good evening, my dear friends. I wish you warmly welcome to the Arctic Circle, to the Santa Claus Village for the official opening of the Christmas season. Yo, they like presents. That's good. That's very good because I have some prepared for them. So, my dear friends, I hope that this Christmas season will be a joyful but also a peaceful and very happy season for you all. I hope and I wish from my heart that you can spend it with those close to you and dear to you, and I hope that as many as possible grandfathers and grandmothers will be able to be together with their grandchildren. Joulu, I wish you all a very, very Merry Christmas and a very Happy New Year. No niin, vielä kerran oikein hyvää joulua kaikille. Merry Christmas, Frohe Weihnachten, Bon Natale, Good Yule. Hei hei!